Три неща, които е добре да знаеш, когато започваш ремонт. Първо, колкото и да бързаш, задължително започни с проект. Ако за теб не е кристално ясно как искаш да изглежда имотът в края, не очаквай майсторите да го измислят. Те ще направят това, което е най-лесно за тях и създава най-малко рискове за грешки. Второ, разпечатай готовия проект и го сложи на видно място в обекта, така че различните специалисти да имат еднаква видимост и информация и да могат да задават въпроси. Особено ако си от дейния тип, който обича всичко да става бързо, шансът е, че няма да успяваш да кажеш последните промени на всички, затова е важно те да бъдат на видно място. И трето, посещавай обекта минимум веднъж на ден. Гарантирам ти, че ще излизат въпроси и ще трябва да взимаш решения. Ще има неща, които не харесваш и елементарни пречки, които можеш да премахнеш, за да върви работата по-добре. Москитери БГ. Ако ти предстои покупка на имот, запиши час за безплатна консултация с човек от нашия екип. Линкът ще намериш в детайлите на профила.